Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще направим анбоксинг и ревю на мониторът AOC C27G2U. Това чудо, освен че е извито, е 27-инчово и работи на 165 Hz. Така че нямам търпение да го отворя, да го монтирам и да го тествам. Но преди всичко да видим какво се крие вътре в кутията. Оу! И преди да съм отворил и да съм извадил каквото и да било, не забравяйте, че ако искате още такива видеа, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. И в анбоксинга ще ми помага и кучето ми даже. Също така, линк към този монитор ще може да откриете долу в описанието. Стереопор. Най-големият ми враг. Добре, с една дума, разопаковането беше по-лесната част и не настръхнах кой знае колко, обаче после като трябва да го върна в кутията, това ще бъде отвратително. Тъй като нещата, които стояха тук отзад, изпаднаха и първо тя ще ви покажа. Та, това е стойката, чийто дизайн много наподобява тази на моя монитор. Опала, ето и нея. Така, след което имаме адаптора, който е за тока. Тук имаме дисплей порт. Не мога да повярвам. Често казано, не знам защо, но моят монитор, който аз ползвам, не дойде с дисплей порт и ми беше много тъпо. Но тук го има, така че доволен съм. След което имаме HDMI порт, захранващия кабел и диск, който е с софтуера на монитора. Тук виждаме, че има още нещо. Това е другата част от стойката. Сега отлепяме това тук, без да го късаме. Лекичко. 27-инчовият извит монитор. И кучето ми чак се оплаши от размера му. Вау! Определено това нещо ми харесва. И след като видяхме какво има вътре в кутията, е време да кажем неговите характеристики, да го тестваме и да си изкажем мнението. Така че да се захващаме за работа. Преди да започнем с характеристиките, които всеки може да ги види просто ако цъкне линчето долу в описанието, имам да ви кажа няколко по-важни неща за извитите монитори. А именно какви са предимствата на тези извити монитори и дали аз успях да ги почувствам по време на тестовете. Първото и основно нещо, което променя този вид монитор, е начинът, по който гледаме каквото и да било съдържание на него. Благодарение на извития му екран, това, което виждаме, го чувстваме по-близо до реалния живот. Тук тази разлика се забелязва, тъй като извитият монитор ни позволява да видим и трите измерения дължина, ширина и височина, докато при плоският монитор е възможно да видим само две от тях. Второто нещо, което е факт, е, че извитият монитор е по-полезен за човешкото око. Доказано е, че един такъв монитор кара окото ни да се чувства в натурална среда и да не се натоварва чак толкова. Следващото предимство е по-голямото зрително поле. В сравнение с плоският екран, този с извит създава впечатление, че всичко, което гледаме на него, е по-голямо. Това веднага мога да го потвърдя, че е така, защото в момента, в който включих която и да било игра, всичко ми се струваше по-голямо, а всъщност беше абсолютно същото. Както по-рано споменахме, при извитият екран усещането за 3D изображение се увеличава. Това обаче не се дължи само на нестандартната му форма, но и благодарение на високият контраст. Благодарение на извитата му форма, светлината, която се излъчва, се възприема по-лесно човешкото око и следователно контрастът е по-силен. И последно предимство, което със сигурност ще ви заинтригува.
дали заради извидата му форма, зрителният ъгъл ще бъде по-малък. За разлика от плоските екрани, извитият увеличава зрителния ъгъл, когато го гледаш отстрани. Така че дори да не гледате дисплея в центъра, ще си виждате картината идеално. И като цяло в интернет има тонна информация, която може да прочетете за извитите монитори, но сега е време да преминем към тестовете на нашия монитор и да си поговорим за неговите характеристики. И така, след като си поговорихме общо за извитите монитори, е време по-конкретно да обсъдим характеристиките на този тук. А това нещо ще се случи докато вие гледате как се изпълнявам някои от мислите в CS. Това ще ми е първата игра някога на 165 Hz. Наистина просто нямам търпение да видя каква ще бъде разликата, защото само с движението на мишката усещам голяма, пък по време на игра не знам. Серията G2 излиза на 25 август 2020 година, като в нея са включени 4 монитора, два от които 23,8 инчови и останалите два 27 инчови. Като както вече разбрахте, при нас е C27 G2U. Панелът му е Full HD VA с агресивна извивка 1500R, също така разполага и с AMD FreeSync Premium поддръжка. Както по-рано разбрахте, честотата на опресняване е 165 Hz с 1 милисекунда време за реакция. При включването на CS-а може би забелязахте, че монитора разполага с вградени говорители, което за мен е голям бонус, тъй като аз мразя да имам колони, тъй като вземат много място или пък трябва да ги бърша заради прахта, но когато са вградени в монитора, това е супер голям бонус според мен. Давам един прост пример как може да използвате говорителите на монитора доста пълноценно. Пускате си музиката от тях, след което си слагате играта от слушалките и по този начин хем слушате музика, хем тя не ви пречи докато играете. Регулиращата му се стойка също е голям бонус, защото както видяхте, аз моя си го подравних на нивото на другият ми монитор. Чиначе щеше да ми се схване врата от местене на главата ми ту надолу, ту нагоре да гледам в единия, да гледам в другия. Отзад на монитора може да откриете два HDMI порта, DisplayPort, VGA, 4 USB 3.2 порта, слот за микрофон и слот за слушалки. Което е много яко, тъй като ако кабелът за слушалките или за микрофона ви е къс, може просто да ги включите в монитора. Както по-рано споменах, зрителният ъгъл е дори по-голям. Тук имаме 178 градуса от 178 градуса, които гарантират, че цветовете и контраста ще се променят възможно най-малко при гледане отстрани. Освен това, благодарение на тънките рамки на монитора, когато се използва в конфигурации от няколко екрана, това е перфектната комбинация за симулатори и автомобилни състезания. Дойде време да тествам играта, която играя най-много. А именно GTA. Така трябва да направим на фулскрин преди всичко и вдигаме до 165 Hz. Това ще бъде ненормално. Така. Уха! Как гладко върви и бързо се движи камерата. И така, след като знаете абсолютно всичко за монитора, е време да споделя и личното си мнение за него. Първото нещо, което е изключително важно за абсолютно всички, е размера. Аз лично съм 10 от 10 за размера на този, тъй като не си падам по много големите, плюс че идеално си пасва на бюрото ми. Второ нещо, което по принцип е готина екстра и нито един от моите два монитора не разполага с такава, са вградените колони. Тъй като аз мразя да ползвам колони по принцип, но понякога ми се налага и когато нямам, включвам си тези от монитора и всичко е 6. Трето нещо, което искам да включа, защото останах наистина впечатлен. Разликата между плоския и извития монитор е много голяма. Ако сте заставали пред такъв монитор, аз мисля, че за първи път играя лично на такъв, преди само съм гледал отдалеч. И едва сега успявам да усетя огромната разлика. Наистина това нещо те кара направо да влезеш в която и да било игра или когато гледаш някакъв клип.
Това всякаш вкарва някаква емоция в това, което виждаш. Наистина, когато си говорихме от началото за фактите на монитора, това беше едно от нещата, които пишеше там. Така че определено има разлика. Четвъртото нещо, което е може би едно от най-важните неща за един геймър. 165 Hz. Тези 165 Hz направо ви галят окото. И петото нещо, което със сигурност интересува много от вас, е неговата цена. Този монитор се оказа със същата цена, на която аз си взех моят основен. А разликата от този до моят основен е от тук до небето. И това, което си мисля за бъдеще, е съвсем спокойно да си взема един ето такъв монитор. Размер, честота, абсолютно всичко е това, което ми харесва. Това е лично моето мнение. Ако вие ползвате такъв монитор, може да ми напишете долу в коментарите какво ви харесва и какво не ви харесва. А вие, ако искате още подобни ревюта, не забравяйте да пръсете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не седите всеки ден. Също така, линк към този монитор ще може да откриете долу в описанието, както и за всичките ми социални мрежи. Благодаря ви, че гледахте! Чао-чао и до следващия път!